има много починали хора. На времето, колко стада имаше България, колко кръвеферни. Вие ги унищожихте, айдуците, кръците, където не мислите за българския народ. Така е. България беше задоволена на всичко, да птеше България. Точно И така. на млека, и на меса. Всичко на пират. Даваха животни, който може. Имаше телета, синета, овце. Златна работа. Това е истината. Животновъдството, земеделието, зърнопостовете да може да сядат. Да се живее в България, да е задоволен. Няма по-добра земя от България. Така е. Хората, вие говорите, българските деца да бъдат да стават слуги в другите държави. Ако може, всеко едно българско дете да си е тук при родителите. Амин. Как няма да имаме? Да ви са заводите. Вие ги спрашвахте колко народ имаше, какви заводи. Имаше работа за цяла България. Сега какво сте направили? Мъчете ги, тормозите ги, пиете ги. Карате полицията на всеки метър да ги фащат да ги проверят за сладка актове. Защо? Тромазвате си братята, сестрите. Защото не сте единни. Станахте вълцини. Вие повълцихте. Мислите само за пари. А не сте заедно като юморук. Да победим света. Да видим България. Чисти истински българи. Най-хубавата страна в целия свет е България. Точно така. Браво! Браво, Барибане! Верващи, неделиме нации, етноси, бъдете живи здрави в цяла България. Успешен Великден на всички българи. Амин. Бъдете живи здрави. Амин. И приятни празници. Дай Боже всеки Весели му. празници на всички. Амин, в името Истински на Исус. българи. Бъдете живи здрави. Това мога да ви пожелая. Бъдете живи здрави. И да покажат, и да вземат примера от Байрибан, че чест и достоинство не се... Успя да не обедини всички българи да сме тук заедно. Чест и достоинство не се продава. Когато сме заедно, както казва като юмрук, нещата